Обзалагаме ли се, че ще открият с синематик? Ще видим. Ще видим. Синематик. Дракони. Няма смисъл, защото тези игри са базирани в убиването на мобове, а не в това в PvP. И примерно в Diablo 2 има 3 билда, които стават за PvP, останалите не стават за PvP и реално погледнато бият тия, които играят с тия 3 билда. Другите хора, дори билдовете да са им супер силни за PvE, в PvP не стават за нищо, което е тотално безсмислено, да имаш толкова потенциални билдове и само 3 от тях да стават за нещо. Просто това е игра, която никога не е фокусирана към... може ли... German, благодаря ти. English. Really appreciate you tuning in. I know we're really excited to be able to give you updates on what's happening in World of Warcraft. But first I want to thank our community for all the feedback you've given us this year, and especially our community council. You've helped shape and influence the updates that we've done recently and what you're going to see in the upcoming year. I mean, really, for Shadowlands in particular, the story of the last 9 months or so of this expansion is all about the community, and it's shaped by what we've been hearing from. Аз мисля, че е много добре да има дуели, да се нафармиш и да идеш да си мериш пишката с фармаджи като теб. Проблемът в тази игра, в Diablo, че те не са направени за PvP. Билдът, т.е. всеки един герой е правен да бие мобове, да е добър в биенето на мобове. Нито в сингъл таргет, а е в AOE. И в следващия момент идваш срещу теб, срещу някакъв друг герой и просто героят ти не функционира добре да бие по други герои. Дори WoW, която много повече си дават зор в PvP баланса, отколкото в игри като Diablo, дори те са брутално небалансирани в PvP в сравнение с типичните PvP игри, като примерно шутерите, като мобите. WoW Classic was really came about because of the community. Yeah, they continue to help guide and support us as Classic evolves. World of Warcraft has always been about the world and the players that inhabit it. And we are in a lot of ways curators and caretakers of that journey and of that experience. And so once this classic community formed and grew, we had to listen to them. It's this tide of спамове за вюъри, фолуъри, праймс. Не е добре положението. Try this experiment in a season. It'll be about a year long. And then when the community found out about it, we started seeing this upswell. Само секунда да променя. And ran with it and turned, you know, what started out as a small community project into this system that became a centerpiece of Season of Mastery and a whole new opt-in hardcore mode that we've seen communities built around. Lots of, you know, thrilling victory and painful defeat. 5 hours. I made it 5 hours. Yeah, and it continues. Like Burning Crusade Classic, we wanted to balance the Paladin seals between Horde and Alliance, so we made an addition there. We wouldn't have gotten there without the community's input. So, influence the community, you've got another update and pretty significant controversial change for this. Yeah, cross-faction play coming in 9.5, which is on a public test ROM now as a big centerpiece. Cross-faction. You're breaking with a 17-year tradition. Yeah, it's something. It was Звукът достатъчно добър ли е или малко да увелича? Какво ще кажете? We try to take to heart community feedback and requests and ask ourselves as a team. Много е странно тия хора, от години ги гледаш и всеки следващ път са толкова по-стари, по-сгърчени. При теб е добре, Or to play with the faction that they more closely identify with.
even though their raid group is elsewhere. It's really important for me. I play a lot of alts and I love absorbing the story for each race and having that ability to play with all of my. Знам защо тази не ми изглежда като някой, който играе много аутове, защото не ми изглежда като някой, който играе каквото и да било. Against the alliance. It's not death to the alliance. It's about pride in one's faction. And I think there's a way to preserve that and even strengthen that while giving players the ability to make the same choice we've seen the greatest heroes make time and time again. Идваш на събрание на входа. Отвратително. Успех, Мейджес. На последното ми събрание на входа не можехме да отидем и пратих баща ми. И той каза, че са искали да ме направят домоуправител и че им се е изсмял и е казал, че в никакъв случай няма да стане. И така. Мън повярвах, че баба бие орките в WoW. Абе, не е изключено. В Elder Scrolls имах цяла гилдия с пенсионери. Няколко човека бяха пенсионери, включително и гилд лидера. Имаше хора с внуци, с деца в университета и така нататък. И бяхме една от топ PvP гилдиите в играта. Бяха направили много сериозна организация. Мачкаха заради организация, не заради друго. Така че в ММО-тата има доста възрастни играчи. Просто тази не ми изглежда така. И при Данил е добре, супер. Преди 10 000 години. Ние си имаме фирма домоуправител, за да не се занимаваме с глупости. Ние сменихме две различни фирми, коя от коя по-лоша, и най-накрая ние си се занимаваме с глупости и е по-добре. Мейджес. Много големи ядове имахме с две фирми. Тотални неможачи, бокуци и тапаци. Кико, печелиш? Те бяха готини, между другото. Ще има гръцки статуи, които са живи. Защото преди 10 000 години са били живи. Тико. Сега се пробуждат. О, на този малко му няма лицето. Три часа по-късно на нашата сега е малка с екип от 10 човека и си вършат работа. Браво! Браво, браво! Ние бяхме при някакви две големи и бяха пълен ужас. Ужасни фирми. Не свършиха никаква работа, само пари взеха. Този е съсечен. Това ми мяза на сцена от God of War. Сега идва Кратос и го прави този на трупчета.
Много интересно. Това се напукал от усилие. Айде. Човека камък приключи. Сега ще дойде този от Fantastic Four, ластичния, и ще го спаси. Дракони. Червен дракон. Много яко. Още дракони. Вярно бе, този път Лийка беше верен. Ще има дракони. И за Shadowlands уж спекулираха, че ще има дракони, ама не се получи. Тук обаче има дракони. Дракона от Шрек какво прави тук? Ако има такава играема раса, някакви каменни хора, там съм. Dragonflight. Това е името на следващият експанжън, хора. Dragonflight. Dragons! This is so cool. No one saw it coming. No one saw it coming. Carefully kept secret. But seriously, I mean, what did we just see there? The awakening of the Dragon Isles, the return Любо, здрасти. of dragons, the dawn of a new age. Right, we've seen Rathian searching for his father's legacy, searching for the Dragon Isles. There's a reason why he hasn't been able to find them until now. The beacon going off, is that summoning the dragons? It is removing the concealment that had hidden the Dragon Isles from the world, but also beckoning the dragons back urgently in a time of need. I assume pretty good variety of locales within the Dragon Isles? Yes, the Dragon Isles, as някой е чел книгите, знае, че има дракони. Винаги в Warcraft вселената имало дракони и няколко експанжъна са били свързани с дракони. Просто всеки път, като идва нов експанжън и всички казват, ще има много дракони, и той няма дракони. Следващия път казваш, има много дракони, и то наистина вземе, че има дракони. И ето, вижте, познахме. Като цяло да кажеш, че ще има нещо свързано с дракони е доста възможно. Ice on me. Ще играя ли WoW в бъдеще? Сигурно ще поиграйвам, но повече зависи от приятелите. Като цяло предпочитам други ММО-та. WoW играя само заради приятели, но предполагам, че моите хора ще се завърнат и ще играем отново. Драконик рейс? Ще има нова играема раса с... Ще има нов клас и нова раса дракон. Добре. Ами, откакто е излязъл World of Warcraft, винаги е имало ММО, което да харесвам повече от WoW. Drakthir can only be evokers, evokers can only be Drakthir. And the reason why only a Drakthir could be an evoker is that an evoker is really combining the ability to call upon the magic of the different aspects with the unique physical gifts that a Drakthir has. The ability to actually take flight and do an Onyxia-style strafing deep breath over the battlefield, land on the other side, knock everyone back with a wing buffet, and then unleash your magical abilities. Yes, please. Драконови раси, да. Аз винаги съм искал да мога да играя като мърлок. Значи, нова раса и нов клас в WoW. Интересно. Ще си има тяхна зона. Драконите, ще кажа драгоните. Can you talk a little bit about the customizations? Like what is going to be able to identify my Drakthir character?
basically anything and everything. You know, skin color, hair color, jewelry, много интересно. other adornments. You can make this character. Много яко. Last Epoch има доста потенциал за ендгейм и мултиплеер. Първи левел арена биеш и трупаш награди, но ако не убиеш боса, не получаваш нищо. Аз съм 70 левел и не мога да си взема наградата от 55 левел. Ще пада голям бой при положение, че нивата на арените са безкрайни. Има десетки босове. Ще трупаме мускули и ще ходим да бие. Така е. Хубавото е, че в Last Epoch можеш да си сменяш билда. Можеш да променяш точките. Ако нещо си сгрешил, можеш да го оправиш. Ice. Аз винаги, единственият експанжън на WoW, който не съм играл е BFA, но абсолютно винаги е имало някакво ММО, което да харесвам повече от WoW. И винаги съм играл WoW заради това, че в един момент идва нов експанжън, моите хора казват: Гипо, айде ще играем WoW, и аз, добре, окей, ще играем WoW. Само с BFA не се случи така. Честно, някой може да ми обясни защо до сега не е имало дракони в игра, базирана на епична митология, фентази вселена. Драконите не са ли първото нещо, което слагаш кико? Ти не си ни чул. В WoW многократно е имало дракони. Още в първата версия на WoW беше фрашкано с дракони. Веднъж на... Как да кажа? Нова талант система. Имало е многократно през годините и в експанжените дракони. Просто в последният експанжън нямаше. Много интересно. Имаше купища дракони през годините, просто има и пачови експанжъни, които са без дракони. Просто спекулираха, че миналият експанжън ще е с дракони и той не беше, и в този експанжън същата спекулация е дракони. Те самите казаха каква е изненада дракони, защото почти винаги в WoW има дракони. Като пандичките ли ще избираш? Не разбрах. World of Warcraft. Now, at the same time, we're not looking to take away the sort of power user customization there. Add-ons are still there if you want them, but we want a much better default out-of-the-box experience for all players. В Vanilla WoW голяма част от босовете бяха дракони. When it comes to specific elements, as much as possible, we want to let players choose what to show and what to hide so that they can control it themselves. You mentioned professions. Супер. I have a critical question ще оправят интерфейси и ще дадат възможност много повече самите играчи да кустомизират без адони, доколкото разбрах. Be able to make items that are in demand, interact with the community. One of the big pieces that we want to do to support that is a new work order system to have a bit more convenience. Има World of Warcraft има огромен проблем с крафтинга. От големите ММО-та WoW има може би най-лошият крафтинг, от гледна точка на това, че е скучен, непроменен от много отдавна и не толкова важен за ендгейма. Докато в други ММО-та крафтинга е супер важен елемент от игрите и е много по-добре направен. Доколкото разбирам, и това ще оправят. Ще подобрят крафтинга. Дракони. Много яко. Малко са грозни. Водещите ли? Винаги обясняват тия неща по такъв начин, че няма как да не се хайпнеш. Накрая това апдейта излиза и няма как да не ги нахраниш. Ще видим. Ще видим. You know, what do you want its scales to look like, horns, the shape of its head, other attachments, armor pieces, and more. Take your pick. Имайте предвид, че винаги играта изглежда по-добре, отколкото някаква такава ранна алфа, пре-алфа версия.
Много пъти сме го виждали в WoW, виждали сме го и в Diablo. В Warcraft 3 основният защитник на вселената е дракон. Този маг, дето се превръща в гарга, е вековен дракон. Но в самият геймплей не си спомням дали имаше бой с дракони. Имаше дракони. Андедите имаха дракони. Найт-елфите имаха дракони. Орките имаха едни... Уиверни ли бяха? Какви бяха? Не, някакви пилета бяха. Мисля, странни някакви животни. Имаше си дракони, много, в Warcraft 3. Скелетор дракон, да. Андедите имаха скелетни дракони. Добре, айде да видим сега. Windrider, точно така върбам. Ето, като каза най-добрият WoW е Lich King, ето сега ще гледаме синематика на Lich King, по случай, нали, това, че ще има класик, Lich King Classic. Да. Тук за момента сякаш заби. Не знам, сега ще видим Кико дали е пренаправен синематика, не знам. Обикновено не са пренаправени, не е като Diablo 2 и Diablo 2 Resurrected. Най-вероятно си е старото. Ето ги въпросните дракони на андедите. Кога 22-а? Нищо не казаха. Само е апскейлна, да. Само не разбрах кога ще излезе новият експанжън. Според мен ще е 23-та година. Края на тази година Lich King Classic, до година новия експанжън. Така си мисля аз. Кога 22-та? Не знам, може би към края. 2 години след като е излязъл TBC Classic, което не помня кога е. Около 2 години е цикъла на експанжените. Синдрагоса е дракона. This expansion, you will in pre-patch be able to play the Death Knight. They will start at level 55. You don't have to have a high level character to make a Death Knight, so everyone will be able to make one. We're excited to give players some time before Wrath officially launches to get geared up. В TBC ще можеш да играеш Death Knight в pre-patch преди Lich King. Okay. Some of our favorites. So for me, Grizzly Hills has a very special place in my heart. The music was some of the best I've experienced in World of Warcraft. Много съм надъхан за Lich King, ще се изкъртя. I've got to say Dragonflight. The wide open nature of the zone, Wormrest Temple in the center of it. It's an unforgettable expansion as both a developer and a player and kind of. Ако не друго, Blizzard се умяват да измислят доста екзотични фентази имена. Алексстраза, Синдрагос са много интересни. And it feels like how we envision classic Dungeon Finder is not a good fit for our community. That was kind of the first step that may have eroded some of that social fabric. Now, as people have gone through the experience of going back to vanilla, rebuilding those groups, relying on each other, not wanting necessarily a random participant just to show up and then leave. Yep. Yeah, that makes total sense. But today, you can do that in Shadowlands. You'll be able to do that in Dragonflight. It's a self-selected group of people who specifically want that different experience. Yes. Let's make sure that's what we continue to give them. That leads right into arena teams in Burning Crusade Classic. So we listen to the community and we. WoW беше доста известна игра, когато бях ученик. Когато аз бях ученик, Warcraft 3 и StarCraft бяха много известни игри. И Diablo 2.
WoW още не беше излязло. It seems the right thing to do that just be available in game for gold and we add more options to it, right? It's sort of like spell batching. Ти си бил на 7, когато излязло Diablo 2. It's not about the philosophy of what makes classic classic and what brings people together. It's just what's the better experience and let's not artificially restrict something that we can provide a better. Няма да е скоро новият WoW, да. Аз лично залагам на 23-та година началото. Q1. Okay. Players who want to get in with their friends or just explore Northrend right away will be able to do that. You can't apply it to a Death Knight, but you will be able to use it otherwise. And of course, we have Inscription, a whole new profession, so we're really excited about that. Yeah, and as we continue this road to Wrath, we're going to be looking to getting a lot more feedback on beta, and we'll make changes as we need to. Such an exciting time to be playing World of Warcraft. We have the return of the Wrath of the Lich King for classic fans and taking us somewhere new with Dragonflight. We're so excited to be able to bring these adventures to you. Don't forget, there's a deep dive on Dragonflight where you're going to get a lot more information. Thank you so much for spending this time with us, and we'll see you in Azeroth. And we'll see you in Northrend. And in the Dragon Isles. Добре. Не казаха кога. Не казаха кога ще да е. Вероятно за да запазят хайпа или още просто не знаят кога ще е. Known for a long time in Warcraft history as a mysterious place where the dragons нова професия. По-скоро каза, че в Lich King има нова професия и че... Защото говореха за Lich King, че вече нали, максималният левел 80 спрямо TBC и че вече има и нова професия в Lich King спрямо TBC и такива работи. Не чух за нова професия в новият експанжън. Много съм развълнуван. Този пич направо умира да се прибере и да си седне от тях на креслото, да не се занимава вече с тия глупости. The Dragon Isles behind. And as we saw in the pre-render, they left behind some Titan Watchers to look over the land. Те са много готини. Щеше ми се те да се играема раса. Някакви каменни типове. Щеше да е много култово. Не колкото мърлоци играема раса, но... Да, Inscription ли беше там? Какво беше Redfire? И аз мисля, че Warmain заминава с пускането на официалния WoW. С официалния Lich King Classic. Реално Blizzard са затворили абсолютно всеки един сървър, който са пожелали да затворят. Всеки един private сървър, който са пожелали да затворят. Затвориха куп Vanilla сървъри, когато пуснаха Vanilla Classic. Затвориха куп TBC сървъри, когато пуснаха TBC Classic. Има огромен шанс Warmain да приключи да съществува. Within and without. Dragons used that power both for good in the case of most of the aspects, but also for nefarious reasons in the case of the Black Dragonflight led by Neltharion who would become Deathwing. And what we will find in Dragonflight is that some of these ancient divisions run deep. And so it begs the question, where do we go from here? If this is an opportunity to reclaim their legacy, to be the protectors, as the cinematic mentioned, that they once were. To do that, they're going to need the help of our heroes, our players, to come to the Dragon Isles with them and face. Много надъхано говорят, ама дали ще оправят графиката в WoW? Нещо по-сериозно. О, човече, ти не си виждал сякаш новите експанжъни на WoW. Новите експанжъни на WoW са визуален шедьовър. Може би си гледал само класическата версия, виждал си стримове и видеа на старият WoW. Новите експанжъни на WoW изглеждат фантастично.
може да не харесваш играта като стил и като друго, но или като арт, но играта изглежда фантастично добре. Още преди 2 експанжена World of Warcraft изглеждаше ей така. Аз не можех да повярвам колко безобразно красиво изглежда World of Warcraft с Легион. После бъфа, сега Shadowlands просто фантастично изглежда. Енетор, добре дошъл. Извинявам се хора, нямам алърти, защото бяхме фолботнати. Като го видя това драконче и неговите версии, има ли някакво желание да подсъкаш една седмица? Изцяло зависи от моите хора. Ако моите хора кажат, Гипо, айде да играем WoW, ще играем WoW. Аз съм партия играч. Както казах, WoW не ми е никак любимото ММО. Средата е някъде там. Винаги съм го играел заради приятелчето. Зависи от тях. Huge zones with all kinds of places to delve into and find little treasures and little secrets tucked away. It's going to be a lot of fun for players to be exploring these landscapes. And there's so much architecture. Примерно съм много по-хайпнат за новия експанжън и DLC-та на Elder Scrolls Online или потенциалното оправяне на New World, отколкото това. От тези, които в момента са актуални и силни, Elder Scrolls. От едно време е Lineage 2. The dragons have had to learn those lessons, just like the mortal kingdoms have had to. And I think that's one of the reasons реално не е имало експанжън на WoW, който да ми е топ ММО-то. Винаги съм предпочитал някоя друга игра пред WoW. В различни етапи, различни игра. Началото, Lineage, после, примерно, World of the Rings, имаше момент кратък с Age of Conan, само че не усъкатиха. Абе, какви ли не игри? Guild Wars 2 също. И в последните доста години определено предпочитам Elder Scrolls Online пред WoW. Просто големият ми проблем с WoW е, че играта изглежда феноменално, кустомизациите са феноменални, самата атмосфера е брутално добра. Ендгейма просто не е моето нещо. Ендгейма в съвременния World of Warcraft е пълен ужас за мен. Ion също съм играл. С Lineage играчите се изсипахме и в Ion, и в Arcade, и какво ли не. Всички до една се оказаха провал заради разработчиците. Играл съм над 20 ММО-та. Говорим за официални, оригинални ММО-та, така че Ion беше голям хайп, уви, града. The Black Holes има предвид, че наистина новите експанжени на WoW изглеждат потресаващо добре. Просто е нечовешко. Като имаш предвид, че основата на енджина на World of Warcraft е енджина на Warcraft 3, толкова години по-късно, по какъв начин са го модифицирали това нещо? Какво правят с това нещо е просто извънземно. You're in that situation and you don't want to be in war mode anymore, you can just hop out right there. The Reliquary and the Explorers League are working together. The Horde and Alliance are sending an expedition together. It's not the military, it's not the soldiers. This is the scientists. Не е нужно ти любимо за разнообразие и да се посмеем как са се устрали пак. One of my favorite things about the Waking Shores is Проблемът е, че Blizzard правят следното. Пускат нов експанжън, усират се и към края на експанжъна го правят почти перфектен. След което излиза нов експанжън, усират се и чак към края го правят почти перфектен.
Вече им е изключително трудно да пуснат нещо, което от самото начало е страхотно и хората да 2 години, докато трае този експанжън, да се кефят на максимум. Винаги ги има драмите, винаги ги има мъките. Това е проблема. Сега, примерно, Shadowlands с 9.2.5 ще е нещо страхотно. Ама що трябваше да чакаме до 9.2.5, за да е страхотно, като можеше да е така от самото начало? И то за неща, които от самото начало играчите да го изтъкваха. За теб топ игрите са WoW, CS и Dota. Други игри не съществуват. На мен WoW дори не ми е любимата Warcraft игра. А е Warcraft 3. Винаги е било това при новите експанжени. Пускат го супер урязани, всяка седмица пускат нещо ново. И аз си мислех, че WoW си изглежда както преди 10 години, но 20-та година го цъках малко и видях колко не съм бил прав. Ясно. За първи път, когато ми падна, че нето от графиката на World of Warcraft беше легион. The Onaran Plains come right after the Waking Shores. It's so breathtaking at first glance. The Onaran Plains are big, wide open plains. And the player is going to be constricted a little bit. Този много странно си потригва брадата. Не е неговата брадна прическа това. Хората едва се обличат и след няколко месеца нов пач и пак от начало някои хора се отказват така. Да. Така е. Така е то. Много е трудно да намериш златната среда. От една страна да имаш съдържание за хардкор играчите, от друга страна пък лежерните играчи да могат да настигат. Поради тази причина предпочитам прогресията на Elder Scrolls Online. Elder Scrolls Online има не вертикална прогресия, а хоризонтална прогресия. Тоест, всяко DLC и всеки експанжен добавят нови неща, но тези неща не са да увеличат айтем левела или максималния левел или нещо подобно, а ти дават още алтернативи и различни възможности, по които да си играеш героя. Нови сетове, които не е задължително са по-силни от старите, просто са по-различни и ти дават още много видове билдове. По тая логика, примерно, ако си играл сега, примерно, Elder Scrolls Online и си направил някакъв страхотен билд, и си казваш, майната му вече не ми си играе Elder Scrolls и 2 години почиваш, играеш нещо друго. Връщаш се и билдът ти все още е супер силен. Да, може да си кажеш, окей, тук примерно бих искал да намеря някакъв, да заменя този сет с нещо друго, защото той примерно може по-яко да ми пасне на стила на игра, но твоя билд още е силен. Няколко експанжена по-късно и DLC-та по-късно, билдът ти и героят ти още е релевантен. Това е нещо, което аз предпочитам. Никога не съм харесвал това, че новият експанжен абсолютно убива всичко, което си правил в предишния експанжен. Но има си фенове и на едното и на другото. Мен най-големият ми проблем с прогресията в съвременния WoW е прогресията тип фитнес. Аз винаги го давам това като пример. Обаче Mythic плюс прогресията е точно като да отидеш на фитнес. Днес си направил Mythic плюс 4, утре правиш плюс 5, други ден плюс 6. Все едно си на фитнес. Тази седмица си бутнал 80, другата седмица се мъчиш за 85, успяваш под другата, буташ 90, не успяваш, айде пак пробваш за 90, 1-2 седмици, след един месец дигаш 90. Все едно си на фитнес, пълна скука. Слагаш едно кръгче отстрани повече и това ти е прогресията. Изобщо не ми харесва това нещо. Нови зони. Hello everyone, my name is Kate. I'm Christy. I'm Kate. I'm Sean. We're going to talk today about Valdrassus and the Azure Span.
So Azure Span is going to be the third zone that players adventure through, and it's one of our biggest zones that we've done in the Dragonflight, maybe even to date. We knew it was going to be like the largest visual elevation change, and it really started with this great concept art. When we first were taking a look at the design, Харесва ми гори, борчета и такива работи. Which was Grizzly Hills, and we really wanted to take that but wowify it more. And I don't know if you've ever been up to the Bay Area, but in the morning that coastal fog comes in and dips down into the redwoods and that sun shines through. That's really what we wanted to encapsulate with this forest. And not only we have redwoods, but we've got all different types of trees. Двете в края трябва да спрат да ядат junk food. Tundra that's just golden and red, and you'll reach up to another level of elevation where you get to see the snow. The majority of the zone is covered in snow and ice. We have giant frozen waterfalls, ice rivers as far as the eye can see. And Sean, I know Защо не ти харесва да има ресли? Our first creatures. We have a small group that lives there called the Gnolls. These gnolls are all throughout Новите the forest сезони и and сетинг Japan. много повече ми They made допадат their от home. тези в Some Shadowlands. gnolls with strange magic that we're going to find out what exactly that's about. Snow gnolls, or as I call them, the snowls. Много яко. И такива искам, и такава играема раса искам. Доста са готини тия. Най-много ми харесва това, че не са симетрични главите им. Едното око е по-голямо и са някакви такива криви. Много яко. Honestly, all my downtime is probably just me hanging out with the Tuskar. So it's been a little while since we've seen them. We remember the Tuskar from Wrath of the Lich King. They're also getting a nice cool up-res for their models, along with expanding their culture. So there are going to be male Tuskar, female Tuskar, Tuskar kids. So we're going to fight alongside them, which includes help from a certain group of dragons, the blue Това ми dragons. заприча на Ларлик от лигата. Our blue dragon buddy from the Не знам, никога не съм играл. and he's going to be adventuring into Syndragos' archives. It's a giant zone. There's a lot of surprises. When we're done there, we head over to Aldraz's. Warwick. It's really incredible because you will be going through some of the previous zones and seeing a lot of ruins Не е моята for игра, the не съм играл. dragon buildings. But when you get to Thaldrazis, everything is perfectly intact. It's beautiful. It's pristine. It is the seat of power. Нали for след all всеки 5 нов пач има dragonflights. рес и трябва And да home of the грайндиш dragons. отново. А ти предпочиташ да Feels си that way with the влезеш huge след 2 години и пак vertical всичко да си е mountains. We've got същото. these great cave Не, systems през where тези you 2 may end up години са finding излизали little dragon хиляди hordes. нови My favorite дънжъни, Dragonflight right now is the рейдове, bronze. босове, They've got a really cool сетове. area in Thaldrazis. В And Elder their Scrolls magic is Online има time. хиляди There's пъти so повече many cool комбинации story hooks that за we всеки can един dig от into there. There's so many героите, cool gameplay отколкото в options. WoW. В And WoW we have има a little bit of an adventure for players. трябва ти It could be a тия lot of ръкавици, fun. тая каска и това. We really wanted it to После ти feel трябва like they're по-добър old рол на stomping тия grounds. ръкавици, One тая of the каска really и cool тия features шолдери. is going to В be Elder the Scrolls main имаш city and player hub for this expansion, стотици Valdrakken. сетове, It is a комбинация от culmination сетове of и all of the dragons' реално efforts погледнато to всеки put нов together what a експанжън city и, would look like. So we ended up DLC having носят a bunch нови of really рейдове, fun small vignettes дънжъни where и you will нови see that сетове, the които blue можеш да Dragonflight is играеш hosting a public library. героя си по And начин, the по red and който green никога до сега не си го Dragonflights играл. both have И в their същото own време separate gardens. старите We'll also билдове have все пак да some са convenient релевантни. services for players, including an auction house in the city, which will be really nice if you're looking for more exotic wares. Това ли The са thing that насилваните really жени в sold me компанията, on дето са ги Thaldrazis пощипвали? was the initial concept art we got of Tearhold. Oh yeah. Wow. And this is a 10,000-year-old Titan technological marvel. Смених на този чат една минута и вече съжалявам, пишете гати пръстотиите, стегнете се малко и не бъдете отвратителни. Не, там прогресията е по коренно различен начин, Always. По съвсем различен начин. Няма такива работи. Там имаш на героя ти 100%, примерно казвам, над 100 потенциални билда. Ти си развил и събрал неща за всичките. В един момент излиза нов дънжън. Този дънжън пада еди какъв си сет и ти си казваш, това звучи страхотно. Искам да играя и този билд. И да взема и този сет и постоянно си увеличаваш колекцията. И буквално всеки божи ден може да си играеш героя по коренно различен начин. Отделно, че в Elder Scrolls всеки един герой всеки един клас може да изпълнява всяка една възможна роля. Различни видове хилъри, различни видове танкове, различни видове стрелци, роугове, войни, магиосници. Всеки един клас може да изпълнява всичко
И в комбинацията с стотиците сетове и комбинация между различни сетове, да, всеки един герой носи по 3 сета върху себе си. Тези, първо, че сетовете са стотици, можеш да направиш стотици различни комбинации между тези 3 сета. Абе, просто са направили хоризонтален прогрес вместо вертикален. Няма рестарти на сървъри и такива работи, не. Няма. Това е огромен плюс. Има много неща за хардкор играчите и за софткор играчите. И никога в един момент не удряш до момента, в който да си кажеш, какво, тук 2 години циклих и сега изведнъж първият квест айтъм от новият експанжън е 4 пъти по-добър от нещо, което циклих една година на рейд. Тук просто ти казват, окей, ти до сега игра по този начин, то да не играеш по този начин. И ти примерно казваш, супер, 120-я начин да играя моя герой много ми харесва, айде да го пробвам него. And to show that, we created a visual, what we call a prismatic effect. This prismatic effect is basically the coalescence of all their energy as they channel it into whatever spell that they're going to cast. You have a red magic spell called Pyre, so when you shoot it out of your mouth, много интересно, значи нов клас, нова раса. И доколкото видях и по нов начин ще са талантите в играта. Getting that vibe across that they use all 5 was really important to us, but we did want to make sure that each specialization focused on 2, because casting 5 different colors gets a bit messy. So their damage dealer specialization, their first of 2, devastation, mostly focuses on red and blue magic. Red being very fast and explosive, burning everything with pyre, whereas blue is more focused and overwhelming. You can shoot a beam of energy out of your mouth to disintegrate one single enemy in front of you. There's a healer spec called Preservation. The healer spec is going to focus mostly on your green and your bronze magic. So your green is going to be интересно, нов хилър. Спечели ми интереса. And then you have your bronze magic, which is going to be more timey-wimey. So you get to heal a wound faster. So in addition to the visuals and the animation, which all make you feel very Аз съм си хилърче по душа и нямаше как тук да не ме спечелят с това, че новият клас има хилър. The longer you charge it up, it might do more damage or hit more targets depending on the spell. But it gives you this really physical connection and control that's new for World of Warcraft, and I think is feeling really, really good. We have some great animations. Thank you, Andy, your team. Love it, Andy. You feel physical when you're casting your spells. You can actually fly around the battlefield and cast while you're flying. Raining fire and death from above. It's great. Абсолютно това е все едно. Ти ще вземеш ролята на Униксия. Looking like a dragon. Well, we talk about dragons breathing fire. Ще бъдеш някаква мини Униксия. These customizations. But no, they're really Можеш да се върнеш в ванилата при Униксия и да й го върнеш с нейното. Да я убиеш с това плюене на огън върху нея. Ще си дете на Униксия, абсолютно. Всеки клас може да е всичко от хилър през DPS на Magic на меле, да. Hair. Yeah. Because I can actually do this in game. Yeah. The tech is here. We finally did it. As players make their way through each of the areas of the Dragon Isles, they'll partner up with the Dragonflights to move through the air as they've never done before. You'll notice I did not say flying, because flight has a very specific meaning for World of Warcraft. Това е нещо като глайдване. We're talking about something new called dragon riding. Dragon Riding, затова звучеше като глайдване. Драконик Warrior ще е нещо, ама Паладин ще е много по-яко. Трябва да се мятаме на WoW. Ето го да е 23-та година. Всъщност още не са казали дата, ама аз го виждам да е 23-та година. Няма да го пуснат заедно с Lich King, каквото ще е да стане. In ways that you haven't before. And the icing on the cake is going to be some really cool effects that we've added on top of all of that.
Аз съм чувствал, че този човек си е сложил такъв часовник, за да изглежда по-млад. Вероятно не знае как се ползва. Шегувам се. Но определено ми е странно да видя човек на неговите години с такъв часовник. Теб затова бърза се слича. Не Хайден. Класиците излизат през 2 години. Според теб ще ги пуснат преди нова година, ноември и декември. Имай предвид, че се забавиха с новият експанжън заради делата и щуротиите. Shadowlands имаше сериозни проблеми и забавяния, логично е и новият експанжън да се е позабавил. Next up, you're going to hear about the talent revamp and the UI changes coming in Dragonflight. Прекрасно. Това тук съм много за. Макар че с талантите бяха окей, по-скоро интерфейса. Искам да го видя. And I'm Laura. We are very excited to share we are finally revamping the WoW HUD UI. And it is also time for a major revamp to talents and specializations. I have a big question for the group. How long do you think it took for us to finally revamp the WoW HUD? My guess is like 15 years. Close, 18 years. 18 years. Wow. You know, technology has changed a lot since we made the UI back in 2004. Now you have like bigger monitors, and us, we have better dev tools to work with. So it makes sense to have the revamp right now. Also, if you look at the game today, the art evolved beautifully over the years. And if you look at the HUD looks like it got frozen time. Точно така. Играта изглежда фантастично, интерфейса не толкова. Add-ons today, they do a lot for player customization. The downside is that not everybody uses them. It's about time that everybody has the opportunity to use them, that they become a part of the base UI. Yeah, and we are working very closely with our user research team to make sure we are hitting the goals that our player needs. It allowed us to add new functionality to improve accessibility in a lot of areas. Винаги съм за някакви неща, които ги има в вградения интерфейс и да не е необходимо да ползвам адони. Винаги съм за такова нещо. With that in mind, we want to respect the players who really like the current UI, but do a modern take to it, removing the clutter and giving more visibility for your gameplay. So the new minimap, it looks bigger, and the health bar is also much bigger. If you look at the action bars in the bottom menus, they have less head frames. Това ми харесва много. Интерфейсът изглежда страхотно. So you don't have a lot of your UI in front of you. And of course, we want to find iconic pieces from the current HUD, but we want to bring it back in a nice way. So we for sure updating the griffins. They look so nice now. And the horde, don't worry, we got you. We're going to have your version as well. So let's talk about the edit mode. We are putting a mode in that will let players move various HUD elements around on the screen. So I'm able to move the minimap, say, from the right. Едно от нещата, които хората много харесаха в Final Fantasy е това, че можеш да правиш каквото пожелаеш с интерфейса си, базовия интерфейс. Не е необходимо нещо друго да правиш. И определено едно от нещата, които явно са хванали вниманието на Blizzard. Сега в Shadowlands има бък, не дава точки, като направиш keyrun на време, дори да е плюс 2. А дават Рио след като времето свърши. It hadn't changed in a long time, like you said before, and we really started with how can we have players have more choice over what their character has? As you level up, we give you a new spell or a new ability, something that kind of makes you stronger, but it's determined by the designers. We decide the order. Yeah, we started looking for a system that would give players a much wider set of options. And after looking at all those things, what we really returned back to was the idea of trees. But it's actually two trees. We have a class tree that offer different class utility, and then избрал си герой, който прилича на тигър. Мале. Can I just jump in and say that I personally am super excited about having trees come back. There's a big nostalgia hit for me. As we said, we have these two trees because we feel like
picking a specialization is a really important part of your World of Warcraft character now. And so много шашево дърво в сравнение с това, което е в момента. Yeah, as soon as you open your talent tree, you'll see something new. The class side will have some abilities filled out for free, just kind of starting you off in that spec you've chosen, but then you'll have your first point to spend in the class tree, which could be something related to that spec or role, or it could be something from elsewhere in the class. There's a lot of things that we can do here, and part of that is encouraging players to perhaps make combinations that they've never really been able to see in the game before. This is an opportunity to put a lot more art and fantasy in the actual Druid talent points UI и resto itself. druid points. Значи имаш точки от класа и точки от самият билд. We want you to be able to tinker with it. You know, we want you to be able to make a lot of changes at a lot of times and not necessarily have to commit. The power really is coming back to the player. It's not something we want people to feel Долу locked имаш и into. PvP And so някакви one of неща. the things that we'll be preserving is the ability to change these talents at the same kind of frequency that you do now. Yeah, the old school players, when you see trees this time, just think, yeah, I'll go from my raid night to my arena match and figure out what I think is the best for both of those. And that's a process we want to make really fluid. So we're building a save load feature that lets you create your build, name it, save it, and then load it up very quickly and freely. Talents were really about the breadth of options. We've made all these different cool things. Ще има различни пресетове, които да сейваш с билдове. За PvP, за PvE, за различно PvE. So these are really cool features that we've been working long and hard on, and we're very excited about them. And it's just an early preview of the things we've been doing. We can't wait to see the reaction that you have to them, and please reach out to us and let us know your thoughts on them. And next up, we're going to talk about professions in Dragonflight. Profession Revamp. Това също е нещо, което трябва да се случи под ягодите. Professions have been a staple of World of Warcraft forever, and they've seen lots of really cool incremental updates over their life. But for Dragonflight, we want to do something a bit different. We really want to rethink professions. Колкото ММО-та съм играл, толкова ММО-та с по-добра крафтинг система от WoW съм виждал. Professions feel fun and relevant across all levels of gameplay. That brings us to our first update, something that we're calling crafting orders. If you want to have something crafted for you, but you don't have the skill or the right profession to do it for yourself, you can have it crafted through a crafting order. You can basically browse any of the recipes that can be crafted, pick the one you want for yourself, and then you include some or all of the reagents needed for the recipe, including ones that only you can get your hands on. You can find someone in person to do it right in front of you for you, or you can Lineage also go to 2003 година. House-like interface. Send the order out. Като изключим Auction House. Това е страхотно, но е нещо, което сме го виждали 2004 година. Айде всъщност. Lineage беше тук 2004. Супер. Can also be soul-bound. In the past, you could only get your hands on crafted soul-bound items by having that profession yourself. Now anyone can have them crafted for them, which is really neat and really expands the number of items that we can provide that are really powerful because everyone can have them crafted through the crafting order system. This is also really cool because it means as a crafter, you can start building your client base. People are going to come back to you to get certain items. Maybe you're the best at making it, or you always throw in a little something extra. You're also going to be leveling up your profession. It's going to be really great. So the first time you go to craft, you're going to notice a lot of different things, but probably the biggest is the introduction of quality, both to your crafted items and your gathered reagents. Quality works in a pretty simple way. If you craft something that's a higher quality, it's just going to be better. For a piece of gear, that probably means a higher item level. If it's, for instance, a potion, that might mean a more powerful effect at a higher quality. And we're doing a lot of new things in the UI. We've put a lot of work into it. Определено е много подобрен интерфейса. Really special and unique. And another thing you might notice in the crafting UI that's new is the introduction of stats specifically to your professions, both crafting and gathering. And this is another sort of major input into quality. Probably the biggest source of your ability to craft items at a higher quality is through crafting specializations. We've had crafting specializations in the past, as far back as original World of Warcraft. With Dragonflight, you can go out and earn specialization points in a whole bunch of different ways. So maybe you find an old book on a bookshelf in a ruin somewhere, or a hermit in a cave who can teach you a little bit about your profession. So let's say you're a blacksmith. You might decide that first you want to become an armor smith.
And the more points you spend in armor smithing, the better you're going to get at crafting all armor. This also means that if you specialize one way, other people in your guild may specialize in a completely different path. So this means that your guild could have several top blacksmiths and everybody is providing something unique and valuable to the team. Интересно. До тук с приятелите винаги сме били, аз съм тая професия, той ще е тая професия, трети ще е друга професия, а сега ще има хора, които са с една и съща професия, но ще могат да правят различни неща в нея. Много интересно. Тук малко съм 50 на 50. Ще разчиташ на много повече хора. Се върнем на патча на Катаклизъм почти, особено танковете. What I'm most excited about though is the gear. We're introducing new types of gear for every profession, and when you go to say mine a node, you're actually going to just switch into that gear. It's going to be really great. You're not going to have to carry that stuff around in your backpack anymore. There's actually going to be dedicated slots for each of your pieces of gear. Отделни слотове за крафтинг нещата. All pieces of profession gear will have those special stats that we mentioned before on them. And as you get your hands on better versions of the gear, it's really going to help you get better at your profession. Супер! И нещата с професията също ще вдигат, ще имат по-добри статистики, както всяко друго нещо. Until then, we'll see you in Azeroth.